Здравейте! Казвам се Айша Абил и съм собственик на сватбена агенция Амелия. Заповядайте! Много ми е приятно. Искам да кажа няколко думи за себе си. Аз съм завършила икономически университет във Варна със специалност менеджмент на хотели и ресторанти. Също така имам и диплома за сватбен организатор и както виждате, организираме всякакви тържества, сватби, кръщенета, сюмети, рождени дни. И това е част от днешната украса за 8 март, която е в село Челник. Също така искам да вметна, че отскоро почнахме да правим наши собствени аксесуари към сватбите, като чашки, покани, кошници и кошове за паричките. За бъдещите ни клиенти ще поставяме долу цялата информация, с която може да се свържете с нас. Ще бъде изписан номерът ми за връзка, Instagram, Facebook и имейл адреса ми. Far away, street lights guide me. They show me the way. Oh, oh, oh. Take my hand, I'll lead you home. Escape our fate, walk alone. Down the lights tonight, moon's off.